Бъдещият стопанин на автомивката вече е прокарал път под самите прозорци на хората от двата блока в Тракия. Подготвена е и техника за новото строителство. Живеещите тук са притеснени, че може да се посегне и на спортната площадка, където по цял ден играят децата им. Мълчуганите бяха най-искрени в желанието си. Какво искате сега? Да има къде да ритате топка с приятелите или да има тати и мама къде да си мият автомобила на нова автомивка? Да има игрищи, защото няма, то е само единственото пред блока и няма къде други да дадем да играем. А ти? Същото. И аз искам да остане игрището, за да може да играем. Площадка. Да, ама ако колата е мръсна и се цапаш колата? Да отида другаде. Да остане игрището, да може и ние да си играем. Игрище! Независимият общински съветник и председател на партия Съюз за Пловдив Дани Каназирева обясни на хората, че казусът е лесно решим. Посъветва ги и те да проявят своята гражданска позиция. Смятам, че живеем в правова държава, но явно законите са само за простосмъртните, за данъкоплатците. А тези, които са взели властта и управляват, се смятат за някакви богоизбрани. Решението тук в район Тракия е въпрос на една заповед и на един подпис. Не може хората да излизат по улиците и да им се молят да свършат някаква работа, за която те именно са избрани. Утре, като дойдат избори, ще обикалят с козунаците и кебабчетата, пак да ги карат да гласуват. Ако до края на седмицата общината не спре строежа, от Съюз за Пловдив ще внесат жалба в прокуратурата.